Здравейте, аз съм готвач Дино Симеонов и днес ще ви представя моята първа рецепта, която е характерна за сезона, а именно сърми с месо или по-скоро местни сърми. Ще бъдат с пилешко, свинско, чушки като пълнеж, моркови предварително сварени и нарязани, от пилешкото месо и бекон, който е домашен. Подправките ще бъдат чуврица, няма да ползвам сол и черен пипер, защото е универсална и вътре има всичко. Маслото накрая се слага в тавата. Така, първо ще ви покажа, ще начукам, предварително съм обезкостил едно пиле, което може и да са само пилешки гърди за самата сърма. Ще ви покажа първата. Ще бъдат два вида. Едната ще е с пилешко и гърдите, морковите и чушките. Другото ще е с свинско пилешко месо микс, чушките и морковите. Нещо характерно за зимата. Празниците минаха, но това няма значение. Това ще е чушката и тук ще нарежа малко от бекона, няколко парчета свински бекон. Ето така, с моят хубав нож ще ги наредим, за да се сформира нещо като джоб. Ето така, както ви е удобно да стане нещо като джобче. Виждате го, взимате го, внимавате за да не се разтвори. Взимате лозовия лист от кисело зеле, разбира се, за сезона. Слагате го, поръсвате с подправката, затваряте. Ето така хубаво, много да стане като джоб. И това е първата сърма, която виждате с пълнеж от бекон, чушка и морков. Сега ще ви покажа и втория вариант, който е отново отвън с пилешкото месо. Начукваме отново. Гледаме да не скъсаме самото пилешко. Така имаме пилешко месо, свинско, бекона, който придава една повече мазнинка, да стане по-крехко самия джоб и самата сърма. Сега ще прибавя малко месо свинско, или в момента аз използвам от глиган, защото е малко по-сух. Може да сложим едно парче бекон вътре, за да е по-мазно. Чушката, разбира се. И едно парче морков. В някои случаи може да използваме и кисела краставица. Затворим, за да не се разтваря същевременно после, докато го увиваме в самата сърма. Ето отново лозовия лист. Затваряме хубаво. Подправката да не забравим. Чуричката. Може да се използва сол, черен пипер, в момента просто тази универсална подправка ми е под ръка. Отново тази сърма завивам и ето това е рецептата за тези две хубави сърмички. Аз ще продължа, разбира се, да приготвям и другите, след което ще сложим всичко това, някъде около 10 сърмички, стигат за 3-4 човека на нашата пъстра трапеза. Вижте как съм доукрасил с нещата, които са останали като моркови и чушки. Самите сърми доста са големи, затова ви казах, че
стигат за повече хора. Ще ги покрия и с киселото зеле, което е останало. Ето така ще го нарежа. Трябва да гледам да има по-ситничко малко. Ето така. Да има в какво да се задуши. Ето така. Пък и после за гарнитура също може да се използва. Така. Нарязвам го. Винаги трябва да се покрият с останалото зеле, защото само сърми. Някакси. Ето така. Хубаво да се задушат. Месото да слегне. Да се изпече хубаво. Ще поръся и с чорицата малко. Ето така. Червен пипер също ще сложа. Характерна подправка за зимата и за сърмите. Самите сърми и зелето, разбира се. Ще сложа и масълце в средата. Ето така. И накрая ще залея с зелев сок. Ето така. Доста вкусно ще стане. Виждате тези прекрасни сърми за зимата. Може да се направят и в гюведже, и в глинен съд, но в случая аз ви ги показвам в тава, за да се вижда всичко, кое как се приготвя. Сега само да ги взема тук и затворя. Така. Хубаво да се запекат, да се задушат, след което ще махна фолиото и ще ги запека отгоре. Ще ги видите, разбира се, и в готов вариант. Оставям ги да се пекат на 250 градуса около час, след което ще махна фолиото 30 минути и ще ги запечем. Ще ги видите аранжирани в готов вариант. Вече сърмите са готови и ще ги извадим от фурната час и половина по-късно. Врели, добре изпечени. Ето така. Ще си взема една решетъчна такова. Ще ги аранжираме, ще ги сложим в този глинен съд, след което ще ги украсим, разбира се. Ето така. Взимаме една по-изпечена и ще нарежем другата. Ще нарежем, за да видим как е излезнала и отвътре, как се е получила. Ето виждате, на самата дъска ще я сложа, за да видим вътрешността и ето виждате как е излезнала. Ясно да се види. Чушката, моркова е вътре, пилешкото, свинското. Ето така. Ето така ще го пълно достатъчна порция за един човек. Сега ще обеля един морков за украсата. Естествено само за украса, не е нужно да е сварен, защото няма да се яде. Така го нарязвам на колелца. Тук от тези двете страни. Едната страна. Ще сложа и две люти чушки, характерни за зимата, естествено. Кой не яде люти чушки?
днешно време. Една суха чушка по средата, ето така, и 2 парчета сланина. Ще придаде доста добър вид. Шарена сланинка. Ето така. Това е, което ви приготвих. Аз, Дино Симеонов. Ето може пак да видите. Във оригинал. Рецептата ще видите след малко. Надявам да ви е било приятно с мен и до нови срещи. Другата седмица ще има друга рецепта, още по-интересна, характерна за самия месец. Очаквайте ни отново!